И така, здравейте хора, аз съм Атанас Стоянов и днес ще играем Dream League, както виждате. И игра срещу Манчестър Юнайтед. Чакайте. Чакайте, че нещо ми се... Така. И нека да започваме игра. И се надявам да спечелиме. Така. Ето го Суарес топката. Макер Тер Стеген. Не, Умтити. И тук той за Барселона. Аз съм Барселона, игра срещу Манчестър Сити. Пак да напомня. И това е той за Манчестър. Много ми се бъгва този телефон. Ще си купувам iPhone. Само да кажа. Ето го и Бускетс. О, какво двойно подаване. Вижте само. Но това не е гол. Така. Умтити подава към... сгреших. Ето го и Пике. Не. Ето го Иниеста. Иниеста подава към Суарес, но Дехия го. Толкова не го издебнах този вратар. Ето го Умтити. Подава. Суарес, Бускетс, Меси. О, какъв финт на Меси! Жълт картон. Ама съм идиот. Това аут ли беше? Не. После така искам също да ви кажа, че после ще ви покажа един много готин гол, където го вкарах срещу Тотман с Масчерано. Така сега вкарах гол с Неймар. Вижте какъв гол. Тук Суарес подава. Неймар насочваш левия крак. Как само излъга Давид Дехия. И така ето го Суарес. Той подава на Меси. Това не е засада, дами и господа. Видяхте какъв красив гол. И също така да ви кажа, извинете, че от толкова дълго време не съм правил клип, просто нямах време, защото бях на училище, домашни и това, такива работи. И нямаше как, но сега имах възможност да направя и вкарах гол с Меси. И така, пак да ви кажа да се абонирате, да дадете палец нагоре. И това е сега от мен и да продължаваме игра. Ето го Меси. О, какво спасение, дами и господа. Видяхте само как с десния крак Давид Дехия се... Ибрахимович, взех на Ибрака, да прех. Добката. Ето го. Така. Искам да поздравя Адриан Стоянов, ако ме гледа. И така. Също така имам много поздрави към всички. Да сте живи и здрави. Честита нова година. От кога ли мина. Но не правих клип и не можах да ви я честитам. Затова сега ще ви я честита. Честита нова година отново. Да сте живи и здрави. Всичко най-хубаво от мен. И да започваме. Ето го само. Какъв хитрик. Хитрик! Yes! Меси!
хетрик на Меси срещу Манчестър Юнайтед 4-0. Неймар в 27-та минута. Меси в 30-та, в 34-та и в 49-та. Само какви голове. Така, ето го и отново гол. Маля нещо. От толкова време колко съм станал добър. А и то срещу Манчестър Юнайтед. А и той Ибрахимович. Погба, Давид Де Хея. Олеле! Още един гол и правя 2 хетрика в едно. Аз па в едно, 2 хетрика. Така. Ето го Суарес. Той подава на Меси. Меси от тук на Бускетс. Бускетс прави финт. Бускетс ще тръгне сам. Взеха ми. За жалост. Така. Ето го Пике. Някой. Айде де. Не! Умтити! Така. Подава към Неймар. Неймар Джуниор. О май гад! О, какъв красив гол! Видяхте Неймар какво направи само? Вижте отново. Вижте на забавен кадър. Вижте. Само как подаде топката. Превъзходен пас. Към страна на Неймар и Суарес от тук. Виждате какъв гол в скобата долу. Лява скоба. Родио. Който Родио? Айде семията. Суарес. Неймар. Бускетс и... Умтити ще подгони. Той гони. Алба. Ето го Неймар. Каква засана? Все е тая. Тони Валенсия подава към Мата. Тук Масчерано му я взима. О май гад, какъв пас. Ето го и отново. Не. Ето го Масчерано. Суарес. Аз 7-0 ли ги вода? Аз мислим, че 5-0. Аз само головете на Меси нещо броим. О, ес! Взех купа! Виждате! Ес! О май гад! И така, виждате, днес какъв късмет, взехме купа. Благодарение на това, че помогнахте. Също така, вижте, Рамос. Също така, сега ще ви игра срещу Барселона, не го видях това. И така, сега ще ви покажа моя красив гол с Масчерано. Ето ги реплайте. Така. Вижте сега с Челси, когато играх. Вижте само тук Масчерано как бие удар и чак как вкарва. Това е невероятен гол само. Така, искам пак да ви кажа благодаря, че ме гледахте, благодаря, че ще дадете палец нагоре, благодаря за всичко и чао от мене, чао!